нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас. На здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата мацка на този клас? Най-красивите абитуриентки скъсаха от танци роклите и всички боси са по масите. Напълни догоре чашите, горе чашите. До 12 искам да броите. Тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам